Здравейте, приятели! Това е едно бързо видео за класовете оборудване и мебели в интериорния дизайн. Моят прадядо имаше така една доста известна поговорка, която използваше като нещо трябваше да купува и то беше: не съм богат, за да купувам ефтини неща. Моят съвет е винаги да се движите в средния клас. Мебели, оборудване, ако можете да си позволите да минете малко над среден клас и луксозен клас за конкретни артикули, чудесно, няма по-хубаво от това, но избягвайте ниския клас, китайски смесители, мебели, които пристигат с дървениците. Няма нужда да влизате там. Съвета ми е, когато си бюджетирате ремонта и обзавеждането, е да си направите един екселски файл, една таблица, в която да си заделите някакъв бюджет по стаи. Например, толкова за кухня, толкова за баня, толкова за хола, толкова за дивана, съответно масички, толкова за лампи, толкова за пердета. Когато я направите тази сметка, може и така да ви стане зле. Сумата така набъбва, когато аз обзавеждах моето жилище преди 3 години, така понеже то е 130 квадрата, със съпруга разхвърляхме в един Excel 100 хиляди, така стреснахме се. Но в крайна сметка, след като ремонтирахме няколко месеца и всичките ни ремонти, всичките ни монтажи приключихме, всичко се закупи. Не, може би 2 месеца да проектираме и 7 месеца ремонтирахме, плюс монтажи и нали, финални штрихи на жилището. Всъщност установихме, че сме ги похарчили. В смисъл, Excel си беше нали, преизпълнен даже, на някои места бяхме похарчили и повече. Например, за пердета и завеси бяхме планирали по-малък бюджет, обаче дигнахме в последствие, защото така се влюбихме в определен текстил. Но бюджетът като цяло трябва да ви дава някаква рамка. Хубаво е да си заложите едни 20% за непредвидени разходи, които, повярвайте ми, има ги в ремонта. Колкото и добре да планираме, случва се нещо, трябва да ги имаме като буфер. Така че е добре да заложим малко отгоре, но в крайна сметка трябва да знаем, че имаме някаква рамка. Много клиенти обзавеждат дома си със средства на кредит. За тях е важно нали, да се впишем точно в бюджета. Интериорната услуга може да ви е полезна от тази гледна точка, защото ние бюджетираме. Докато проектираме, гледаме да не излизаме извън рамките на някакъв конкретен бюджет, който сте ни задали. Разбира се, в началото дискутираме с вас реалистични бюджети. А, за съжаление, има някаква цена на реализация на квадрат в София, под която е трудно да паднем. Трудно е да реализираме нещо в София под 1000 лева на квадрат в момента. Даже може би по-скоро 1500, 1600 гоним за средния клас, защото самите материали много се покачиха, цените на майсторите много се покачиха. Не бих казала, че има някакво невероятно покачване в интериорната услуга, но имаме инфлация, която влияе на всичко, за съжаление. Така че ориентираме ви за някакви реалистични бюджети. Вижте дизайн пакетите, носят много стойност и спокойствие. Бъдете се, заедно можем повече. Чао, чао!